Я на проекте поднял тренера. Давайте тренера что-то. Ставка чакры. На проекте поднял тренера. 3 на 4, няма как да стане. Не съм глял. Илко, аз съм на 4 и 3 години, такъв матч не съм глял. Герой, Ботя е в 3 на 4. Малко ми е неудобен това. Сал бора на града. Града го няма на стадиона. Саша, сам ли ще я подареш или не? Аре, Саша, го уре! Махай града. Махай уверата град работи долу в Чечовете. В Рудниците. Няма, няма пол, отбор никога не е играл пред това стадионика. Няма да стане. Няма да стане. Няма да стане. Няма да стане. Това беше заради дерби. Но няма и хората. Хората ни харесват този отбор. Не давай пари поне за лиценза. Да се обичаме името. Дали да е пари. Няма че пари. Да, ми достатъчно. Няко накрая да умри на стадиона е това. Статистика, капчика, има да хуна. Не вярвам, че хората има да си примагам на толкова стадиона. Кажи нещо. Ние сме стоки да правим. Човек, аз давам 10, бачкам за 15 лия на ден и давам 8 лия за билет. Малко е те, пък че колко взимаш? На 15 сумно ти привеждат заплатата, нали? Е те малко отвътре да ти дойде. С проблея. Е те малко с акция някой да излезе да играе, да ги надъхаш. Нали за това си треньор? Нали за това си треньор? Днеска кой не игра с акция? Днеска. Защитата играли? За, играли защитата защита е катастрофа. Защитата от кое време? Чакай кой... сега. Купка, защо е че сме да обръждаме футбол, а оставка? Като ти беше точно тя подредена. Катастрофа му била защитата. Е, те полицаи дето стоят е тук с нас, бачка, че ти е за жълти сутинки. Катастрофа. Взимат хиляди ти на месец. Да, ще да коментираме играта. Явам вече един месец от угодниците да бачките да видите как се изкарват тия пари. Ние сме треньор, ние сме тук да кажем, че Сашо вече не е желан в Берое. Имаш карго мажа. Ай, това е! Оставка! Публиката ви го показва. Това е положение. Публиката ви го показва. Кой друг да, кой друг да ви го каже? Сашо, като почна сезона, бяхме 5-6 хиляди на стадион. Сега сме, няма и 2 хиляди. Шанса ви го дадам. Нашите бащи и дядовци не искат да го дадят този герой, що се гледаме. Това не е нашия отбор. Ние е облика на това, което искаме. И което бяхме доскоро. По-тихичко ли, по-тихичко. Защото господата полицаи стоят, ние стоим, всички си стоим. И само се вижда, удобно 30 човека, до преди малко имаш 120 човека полицаи. Че само се губим времето, е истината една. Хората на страх. Съжалявам, няма да стане. Съжалявам, искрено съжалявам, че той примерно трябва да се тръгне от двела. Казвахме се, че дойде много неща, обаче това е правило. Мисля, че е време и господата полицаи да се приберат в конвенция. Да, ние, съжалявам. На предната среща ти каза следното нещо. Предна, когато аз не съм желан, ще подам оставката. Сега е този момент. Дана, в момента не си желан. Мисля, че е сега в момента да кажеш на хората. Това е сега. Няма никой да те приеме от тук. Нямам и мача за сезона. Ботя в Левски ЦСК. Да. Това са мачовите. За сезона. Само един вариант да се тръгне. Не е нужно. Ботя ще паднеш тук с 3 на 4. Да се правят тревовки и ще се охрана с полиция. Да се правят други неща, защото ще дойде този момент. Казвам, че го искам лично. Да няма и обаче да няма. По-добре, вие да стигнете. Искрено съжалявам. Надявам се да присъединиш с вас. Не само. Най-лошото, че даруем на училище. Защото в крайна сметка това е нашия клуб на нашия град. Няма значение, изпадане или не изпадане, говорим интелигентно, културно. Господата полицаи в момента стоят и начакат вашия отговор. Те момчета не я стремят. По-силно! Не, няма, няма да може да спим, ние не може да спим. Няма шанс. Аз вече се късам от всяка. Няма шанс. Няма шанс. Вижте на суда, бе. Ми ни отбува. Това беше друг вариант, имаш само един вариант. Ти ще учи някъде друга. Защото 30 минути, вярвайте, защото няма шанс. Ако искате после следващата тренировка да бъде с охрана от полицията. Така е, прав. Нека да бъде. Вие си го пожелате. Това не е нашето беро. Имаме един клуб в нашия град. Това е Берое.
Искахте да такова. Кога 15 мача, колко мача сме играли? Да се взяли нещо. Къде е напорачалния футбол, къде е подмладяването? Къде са етапите? Къде ти е юната селекция? Колко е резултата? Де са човека на Буха? Де са човека? Тук ще напият 23 години. Това е най-важният мач. Нищо не каза, е! Казах, окей! Казах, окей! Ей! Казах, окей! На кой, на кой получаваш тон? На празен стадион ще е. Казах, окей, няма да играем повече, окей. Саша, бро, Бога няма да играй повече. Нищо няма да кажа, Саша, оставка на човек. Ей, хорошо. Разбрахме се. Тига, Бойко ли сте обади са на Бойко и да... Бойко ли сте обади? Се. Бойко ли сте обади? Утре ще е, оставката ще е в офиса на господин Русев. Браво!